Казвам се Николай Тивчев и съм ортопед-травматолог. Моята специалност е гръбначната хирургия и ендопротезиране на големите стави на тялото. Работя в болница Пирогов, София. Артроза на дясната коляна става. Ето така. Целта на операцията е да подмени наставните повърхности и да възстановим нормалната ос на действие на коляната става. Това е бедрената част на изкуствената става. Вижда се идеално гладката част, която се осъществява движението. Това е другата част, като се поставя под бедрицата. И всъщност по този начин се осъществява и движението в изкуствената става. Двете части се залепват към костта с помощта на специален полимер, който се нарича полиметилметакрилат. Той се получава при смесване на две компоненти. Едната прахообразна, другата течна. Твърдява се за около 15 минути и осъществява стабилната връзка между костта и частите на протеза. Сега смесваме двете части. Как мне?